ученици Светия Дух. Им е дарил дарбите на Светия Дух, които са любов, радост, мир, дълготърпение, вяра, кротост, въздържание, сила, мъдрост. И те, имайки тези дарове, 12 полунеграмотни рибари са обърнали цялата Римска империя със своята духовна сила, защото с примера на своя свят живот и със своята проповед са показвали на хората къде е истинската вяра и истинския Бог. И ние днес се помолихме по време особено на молитвите Господ да ни изпрати даровете на Светия Дух. Помолихме се за всички християни в България. Помолихме се за тези, които управляват в момента страната ни, защото особена нужда те отговарят в момента за съдбите на цялата ни страна и те имат особена нужда от благодата на Светия Дух. И ние призоваваме Светия Дух действително да бъде с тях, да им дарува вяра, да им дарува любов към хората, към Бога и към родината, да им дарува честност, за каквато виждаме, че действително в последно време, особено господин министър-председателът, се старае да я въдвори сред управляващите в България, да им дарува сила и мъдрост. Пожелаваме ви, Господ, особено в този ден, да ви дари с тези качества и всички нас, защото само тогава ще може да направим по-добра, по-силна нашата родина и хората да се завръщат и младите хора да остават тук. Радостта ни е и голяма и с това, защото днес направихме обновление на този прекрасен храм. Този манастир е построен през 1158 година. През 1854 година тук идва архимандрит Хрисан, който издейства документ от турското правителство и 1858 година е построен вече този храм. След 2 години той е осветен. И ето днес той е в нова красота и ново благолепие. Не е имало тогава такива възможности да бъде така изографисан храмът, но днес благодарение на дарители, които присъстват тук, църквата действително мога да кажа, че е една от най-красивите изографисаните църкви и в нашата епархия и въобще в България. Човек, когато влезне в този храм, действително се възторгва от изкуството и от радостта, което то вселява в нашите дели, в нашите души.